Един голям българин, един ветеран, политик и общественик е мой гост в студиото, Жорж Ганчев. Добре дошъл, Жорж. Благодаря, че ме покани. Благодаря ти и аз, че се отзова толкова бързо на моята покана. Да започнем от там. Преди теб, предполагам, видяни гостуваха три значките. Знаеш откъде са известни, от една друга къща, от едно друго реалити. Нямам представа, аз не ги гледам тя. Те неща. Дадоха заявка, че ще влязат в политиката, ето тези три момичета до теб. Те ще бъдат новите политици на България сега, не от този парламент, искат да бъдат депутати от следващия. Твой коментар. Кой има техния учител и, как се казва... Ментор. Кумир и ментор. Аби казаха тук, че на Бойко са хора, членове са на ГЕРБ от лятото. Желая им удача и най-вече като млади хора, те да имат свои идеи, да имат свой подход и да не слушат мутренско-милиционерската мафия в България. Но това ли е образът на новите политици, Жорж? Не, абсолютно. Много са далече от истината и нямам желание да ги коментирам. Току-що чух анонса, че аз съм бил шоумен. 25 години на мен не ми позволиха да направя една пиеса в България, след като аз завърших театралния институт на Великия Ли Страсбърг, създал най-големите звезди. Кой не ти позволи? Последния случай беше Ламбо Данилов. Говориме си с него и му казвам, ето, преведах една невероятна пиеса на един невероятен английски автор, който написа историята на Лондонския театър 100 години. Робърт Танич. Да, иди във военния театър. И някакво старо лъже комунистическо мекеренце ме след 2 месеца даже не ми дава отговор. Отидах аз да си взема сценариите и той прати по някаква чистачка сценария по стълбите надолу. Това е отношението на човек, който аз... Имена ще кажеш ли? Не, не, няма смисъл. Той е... Действащи политици ли са? Мафията на лъже комунистите е толкова ясна и явна вече. Тя е в... как се казва? Във връзка с синята мъгла също и червената мъгла. Това е едно и също. И 25 години те се мъчат да превземат всичко по идеята на Андрей Луканов за дворцовия преврат и сега дай от политически да станем един икономически център на парите, на процеса, нашите семейства, деца, внуци и правнуци да бъдат на власт и щастието на нам, тези ратайте, които убиха всички културни, завършили в чужбина меценати на изкуства, на политика, на култура, ограбиха им апартаменти, здания и имоти и господстваха 45 години в една лъже комунистическа посока. Защото комунизма идва от Христос за двете ризи. Тя е свята лява идея. Това са имитатори на комунизма. Но сега се появиха пък една серия много млади политици около 40-те години. Виждаме част от тях на екрана. Не ги признавам като част от тях тия три дами, защото нямам представа. Не за три дами, искам да погледнеш кои са те. Ако искаш по ред на номерата да ги коментираме. С Радан говорихме в петък сутринта. Така. И му казах, не правете глупости, защото разединението е гаранция за провал. Говорих с Теди Москов и му казах, кажи и на доктор Москов, Петър Москов е с тях, който е много културно момче. С реформаторите. Да. Не може една Пръмова тире Кунева, Щилянчо Кунев, баща й беше мой приятел, буфосинхронист от Младежкия театър. Прекрасно момче. Но когато тя и един червей изтривалка там на някакъв чужденец от чужбина, който народа даде 45% да ни спаси за 800 дни. И това къдрово косо момченце от небългарски происход и тази дама, без никой от Европейския съюз да ни извива ръката, предадаха блок 1, 2, 3, 4 на АЕЦ Козлодуй. От атомна ни направиха каруцарска държава. Това е такова национално престъпление, че всяка друга държава, аз съм възпитаник и в Англия, в Съединените щати, закона знаете в Съединените щати, патриотичния акт. Такава стъпка, това е национално предателство, веднага отиват в затвор и веднага отиват за много дълго. Нали? Никой не му направи впечатление. Тази робска психика трябва да бъде прескочена като хърдъл от младите генерации в България. Аз съм за тях, покланим им се, искам да имат хъс, искам да имат идеи, искам да имат оригинални предложения. Аз съм за. Какво е бъдещето на тези нови политици? Ето Росен Петров. Бивш телевизионен водещ, станал изведнъж част от политическа партия. Не го познавам добре, за да имам мнение. Знам, че беше в Симеоново в школата на МВР.
Знам, че той е патриотарски изказ в някои негови предавания. Може да пали много българи. Аз съм за, аз не съм против. Нямам представа, че има образование в политиката. Аз ти доверявам само, че моят тъст беше първи съветник на министър-председател на Великобритания. Аз съм учил дебати в клуба Monday Club на консерваторите в Лондон. От тук следва, че тия хора трябва да има много дълга подготовка, за да искат да бъдат това, което в момента им предлага отечеството, като един шанс. Така като ги гледаш, имат ли бъдеще и чисти ли са идеите и помислите им на тези млади политици? Сега не виждам Валери Симеонов да е млад. Виждам, че е един провинциален образ с някакви бизнесчета, които никога не можа да стане олигарх. Помня го от първите му стъпки в телевизията. Мускат в Бургас. Първите му стъпки. Той е забранил на мой приятел Велизар Енчев да ме пуска на предавания в неговата телевизионна стъпка. Никакви. Не. Неговия съпредседател Данчо Еди Койси ми казва, питай шефа. Аз му се обаждам. Абсолютно. Такива хора не вярвам. На Бареков съм го съветвал, внимавайки, ти говориш, ще те гонят с камъни, обещавайки такива неща, народа ни помни, ще те гонят с камъни. Бъди точен, бъди смирен с голямото доверие. 11% е голямо доверие. Аз съм взимал 18-92 януари и съм взимал 24 джобни пари на президентски избори 96-та. И им знам, че хората, когато са щедри към мене, аз им казвам, ще си тура и парите, където ми е устата, ще си тура живота. Ето 25 години, аз само давам и само помагам и съветвам. Но тия хора, ето си един млад Бареков, би трябвало много по-малко да говори и много повече да действа. И Ангел Джамбазки не сме казали само за него. Сега Джамбазки участва вече в една партия. Ванче Михайлов и генерал Протигеров убиха големия войдода Петър Александров. Всеки го знае това. А Мара Бунева направи международен скандал, за който сърбите никой няма да ни простат. А Владо Черноземски разстреля в Марсилия краля на Сърбия и те няма да ни простат по този повод. И ви казвам, една терористична организация не може да се пише толкова години като българската единствена патриотична партия. Това, той е будно момче. И затова много се радвам, че той отиде и се съюзи поне да имат някакъв ефект. Да влезат в парламента и да си кажат, обединени с различни мнения от млади, нахъсени, истински патриоти на България, може би ще донесат някаква нова вълна в политика. Кой ги знае? Така, ти в началото на 90-те години с българския бизнес блок така проби много гръмко на българската политическа сцена, но пък нека да припомним и за нашите зрители, беше предаден от свой. Предаден света при мен не ме касае, ще ти обясня защо. На 7 декември 1989 в Института по социология 18 души създадаха СДС. Аз бех един от тях, заедно с Любо Собаджиев. Лежал по затворите в Руси и Русинския комитет и т.н. Само миналата седмица във вестник Преса, лявия вестник, някоя дама, Джоева или т.н. си права гъргара с мене, че Любо Собаджиев ме видял на улицата и ме вкарал в гражданска инициатива. А аз и Любо правихме с голям риск в Южния парк речите и на 10 хората бяха навсякъде край нас размазаха показалци. Сега, обадих се на главната редакторка, напред, Валерия, която ми каза, да, веднага ще ти пратиме журналист. Абсолютно тишина. Тези хора, за верата на тия хора отдавна не ме интересува. Но говорим за тия хора ме интересуват. За предателствата говорим. Предателствата са... Това ли е схемата в българската политика, Жорж? Толкова години, четвърт век вече. Те са начин на живот вече. Те, както и кражбата в България, е начин на живот. Ние изпуснахме влака по морал, етика и личен пример. Ама и хората се обезвериха. Не вярват на нищо и на никого. Сега, дай да говорим тогава за църквата и нашия прекрасен нов патриарх, който откри параклиса в моя дом във Владая, който е ротонда, безценна в частен дом. И разбира се, в градски ми дом на екзарх Йосиф имам още един параклис. Тази хомосексуална проституция, тая невероятна алчност на църквата, тая старомодни псалтири по 45-50 минути на църковно-славянски, никой не разбира за какво говорят. Това от 91-а година им го говоря, че трябва да се промени. Този паралел защо го правиш с църквата, паралела и с политиката и с предателството? Паралелът на църквата е моралният стожер на един народ, който се обляга на нещо.
Мюсулманите в България дават демонстрация на българите, че църквата за тях значи много, ерго, те са единни, като един. Ние сме разединени като някои хора в пустинята Серенгети. А там нямаш ли водач, който те да следват с едни истински постулати, един истински морал, личен пример? Стадото не намира водата и умира. А защо нямаме водач, Жорж? Защото ние тръгваме срещу капацитетите, срещу хората, които са различни и много над средното ниво. Ние ги дърпваме веднага надолу в казана, без да имаме гардове да пазят в ада. Ние правиме безчинства спрямо най-светлите си личности. Не говоря само за Борис Христов. Ние имаме в Съединените щати три модела на Боинг, Асен Йорданов, велики инженер. Кой знае в България за него? Иван Ночев прави първата ракета Patriot. Кой знае за него? Един академик наш, Георги Наджаков, прави копир машината, Ранг Серокс, в Париж. Колко души говорят за него? Но всички тези известни българи, по-своему известни, символи. Никога не са искали да влязат в политиката. Не, те са символи на нашия гений. Да нагазят с двата крака ние в нея. Не трябва да ги дърпаме в политиката, когато те са велики в техната сфера. Но аз те питам, защо нямаме такъв изтъкнат голям политик? Вижте, голям политик може да има в една държава само тогава, повтарям, само тогава, когато той е като цветето в една саксия. Народа го полива, тори, като има буря, турга и колче, да не все пречупи и той пораства с усещането, че той трябва да връща всичко, което има на народа си чрез негов перформанс, дела, не с приказки, не с заклятие, не с абсурдни коалиции, които се правят постоянно по цял свят. Имаме ли истински политици в момента в България? Не е ли само властта и парите? Това ще е тежка дума, аз да бъда съдника, дали има или няма. Аз се моля Богу всеки ден да има. И второ, искам да ги видя активни. Искам да ги видя да не пият, да не пушат, да не ходят по барове с проститутките постоянно, да не говорят безотговорно, да не искат да живеят в чужди държави, вместо да дойдат в отечество и да бъдат истински граждани, да имат тъждествена заплата спрямо за воюваните им дипломи, да ги приобщиме от чужбина. Ето един Георги Първанов, например, дава му 4%, за да стане президент. Без тия 4% той щеше и да лапа мухите все още. В една провалена партия там. И от тук вече една лъжа с ония плевенския герой. Румен Петков. Така. Втора лъжа, трета лъжа. Минавам от първия мандат, втория мандат. Ние обикаляме на мои средства цял свят да обединяваме диаспората на българите с култура, с културни домове, с вестници, с телевизия, да хващат българска телевизия там. Амбасадор специални правомощия той предлага. И изведнъж ме праща при неговия външен министър една одиозна личност, Ивайло Калфин. И он е казал, нямаме ресурс за такива неща. Но викам, президента ми каза и да дойде тук, какво прави? И от тук нататък тия двамата сега са заедно в АБВ. Какви са тия хора? Кой ще има доверие в такива типове? От тук нататък това е моето виждане към подобни хора. Старите хора в политиката, старите деци, провалените политици трябва да направят не една, а три крачки назад. Трябва да бъдат достатъчно скромни, като мен е 2001, да кажат, аз съм един провален политик, щом Иван Костов ми открадна една партия, 13 години борещи са дребен, среден и семейен бизнес. Средна класа, дето в Америка 92% са дребен, среден и семейен бизнес. Оборота, пълни хазната. Човешката природа иска аз да успея в нещо. И започват да тругат местни феодали в малките градчета, да тормозят хората, рекетьори по по-големите, олигарси и белите якички да им служат в политиката. Аз казвам, не на такъв вариант. И от тук вече младите хора може да поемат и наистина да ги накажат за това, което те са сторили. Четох за теб едно интервю, може би информация в интернет, за следното, че малко след демокрацията ти си участвал в създаването на Движението за права и свободи. Вярно ли е? Не. Не е вярно. Не, абсолютно. Ахмед Демир Доган и неговите приятелчета направиха една абсолютно терористична организация. Оттам нататък, знаете резултатите, убиха майки и деца гара Буново. Техната бомба в Пловдив, бомбата в Варна. И след това господата от ДС си казаха, той е по-малкото зло, той е наше момче,
бил е под наше ръководство. Ами дай да го закараме направо от затвора на площад Народно събрание. Направиха го и оглави тази абсолютно незаконна партия на етнически и верска основа, нарушаваща всички постулати на българската конституция. Това е тъждествено на също, което едно човекоподобно човече, 1,20, призна Македония директно, вместо да ги направи на луди, докато те спрат да илиджийстват с нашата история. Вместо да спрат клеветническите филми, които ни правят за кипазе по цял свят. Нали? Това е страховито, което става. Тежък разговор, силни думи, Жорж, но ти предлагам да продължим веднага след рекламите и едно видео, което заедно ще изгледаме. Разбира се, с удоволствие. Останете с предаването.